една от 16-те федерални провинции с 1 милион жители, разположена в сърцето на европейския регион Сар-Лор-Люкс. Някогашният лишен от социални и икономически преимущества регион днес е федералната провинция с най-динамичната икономика. Иновацията е основен приоритет. Сарланд е многолика провинция. Разнообразни пейзажи и високи технологии, съчетани с кулинарно изкуство, автомобилна и стоманодобивна промишленост. Многоликостта на Сарланд се дължи, освен на категоричните териториални преимущества и на обширните смесени гори, отличната мрежа от маршрути за велосипедисти и туристически походи, както и най-големия брой отлични готвачи в сравнение с другите федерални провинции. Сарланд се отличава с компетентна икономическа политика. Световно известни марки са част от икономическата култура на Сарланд. Продукти, произведени от предприятия в Сарланд, имат успех в цял свят. От скоростни кутии до двигатели, Сарланд произвежда за международни марки като BMW, Peugeot, Volkswagen или Daimler Chrysler. Стоманата от Сарланд може да намерите по цялото земно кълбо. В енергийни съоръжения и инсталации, електроцентрали, мостове или във вид на стоманени нишки в автомобилни гуми. Сарланд повишава конкурентоспособността на своите предприятия благодарение на прилаганата иновативна стратегия. Това гарантира и създава работни места. Информационна технология, био- и нанотехнология, както и медицински и производствени технологии. Сарланд инвестира в бъдещето. Многобройни инициативи и проекти подкрепят тези водещи технологии. На територията на Сарланд се намират много реномирани институции, като Института Фрауенхофер, Немския научно-изследователски център за изкуствен интелект, както и Института по информатика Макс Планк. Взаимно свързани структури са ключът към изключителни успехи. През последните години в Сарланд са възникнали многобройни работилници за таланти в сферата на информационните технологии или биотехнологията. Тук международното ноу-хау се изучава, изисква и поощрява. В днешно време енергията и логистиката са важни компоненти за успеха на една международно ориентирана икономика. Със своята уравновесена и прогресивна енергийна политика, Сарланд е създала най-добрите условия за това. Централното географско положение на Сарланд способства бързото достигане на други икономически центрове в Европа. Една трета от площта на Сарланд е покрита с гори, което удовлетворява потребностите както на любителите на природата, така и на ценителите на културата. Културната сцена на Сарланд е разнообразна. Известните в цяла Германия филмови и музикални фестивали обогатяват културния живот на Сарланд, също толкова, колкото и първокласните изложби и концерти. Простиращи се дори извън границите на Сарланд природни резервати, ловни паркове, дворци и замъци, живописни реки, музеи и паметници на културата, както и приятният климат, създават условия за отдих. Разположена в сърцето на Европа, Сарланд – многолика и обещаваща добър живот провинция.